В квадратно всичко. Айде, go! Пум. Колко забавно. Не, универсалното диванче се развали. Конъпчиш, ма. Айде, бум. Да се наслаждавам. О! Е! О, яко. Не натискай. Hello. Айде. Нека ще го. Fail. Абе, дай. Давай. Остана? Едно по едно ще ги пускаме. Първо Аре, давай. фуник. Не, без фуника, ще не работи. Тук. Къде бе? О, О! бързо, Гъри, бързо. гъри, гъри. Я ги бави, Айде. натискай ги. Бързо. Давай. О, гasi якото. Бързо, цъки. Маче го лага. Алекс. Да. Не можах да се сриви. Айде другите. Бързо. Бонус видео. Че, Алекс, тичай. Че аз фуниката ще запаля. Тя нали се сриви? Абе, не се сриви, бе. Абе, сриви се, бе. А, да, верно. А, да, верно. Нещо се сриви още. О, гледай какво става. Алекс, Massive Destruction, гледай. Гледай какво става, бе. От сега ще гръмне всичкото. Алекс, що не гърми? Гърми ме. Заредило. Абе, зриви! Да, това ще отбе. Що го запали, бе? Не съм го запалил. Какво? Айде следващото. Бам! О, бате! Ти. Давай, Алекс, давай! Лек фейл. Давай, Алекс, ръчките! Давай. Пускай. Мале! Оп, запалих го нещо. Гледай какво стана! Гари линиите! Гази якото. Алекс. Кралското лекло! Айде малко. Бея. Алекс. Шшт! Айде, happy end.